Радио Бинар. Miałam kilkanaście lat i nie chciałem skończyć tak. Moi długi starzy kumple i brat, każdy nałeźli głąb. Postanowiłem zrobić coś, czego nie robię nigdy nikt. Rozebrać kontakt i włożyć go tam, by elektrycznym świnem być. Wszystko dlatego, że mama DAD nigdy nie opuści mnie. ADAD, ADAD, ADAD. Тимон Тюмански, Марчин Галонска от Тимон and the Transistors, а също така и от ето този филм. Това, тук какво пише? Полски Лейна. Специална прожекция, втора поред, вчера беше първата, в рамките на 19-я София Филм Фест, до вечера в културен център Г8. От 20:45. Това е един филм, който аз го поставям до 200 мотела на Запа и до Рок Дябла на Зеленка. В тая насока отива. Милан Миланов е тук, който ще превежда от полски, защото моя полски не е много добър. Да започнем от историята на филма. Чепан са могли би повежат венцел хистории и тъго филма? Zrozumiałem całkiem dużo. Dziękuję za porównanie do Roku Diabła, Zelenki. Jest to film, który opisuje historię zespołu, troszeczkę zespołu nieudacznego, losers, tak, outsiders, który postanawia wrócić na trasę koncertową. Perypetie zaczynają się, kiedy pojawia się komornik Czesław Skandal, który nie do końca do zespołu pasuje, bo jest to facet z innego świata. No i zespół napotyka na swojej trasie coraz więcej przeszkód, aż kończy się to wszystko małą tragedią. Ale to wszystko, mam nadzieję, że ma też sporo elementów komicznych, bo jest to jednak komedia. Благодаря за сравнението с филмите на Запа и другите. Тони Палмър и Тони Мазелек. Филмът се разказва за турнетата, които правят транзисторите, за всичките перипетии, които срещат по пътя си. И ги поставя както в смешни, така и не в толкова смешни ситуации и показва просто реално какво се случва, когато те са на турне и когато са на път. Филмът е екстремен. Не, той е, на моменти е екстремен. Той е смешен, но всъщност е един много тъжен филм, ако го отнесем към сегашната реалност. Не само на шоу-бизнес. Ten film jest śmieszny, ale jest też ekstremny. Jest bardzo, bardzo smutny, jeżeli go porównujemy do naszej rzeczywistości teraz. Tak, jest to film no, troszeczkę taki, powiedzmy, anarchistyczno-lewacki, który opisuje, jak wygląda życie muzyka na trasie, muzyka alternatywnego. Prawda jest taka, że muzycy alternatywni to jest takie troszeczkę plemię bezprzyzorne, bezdomne, bez zamocowania finansowego. Nikt na nas właściwie nie stawia. Jesteśmy jak taksówkarze, albo gorzej. I to jest ta trochę historia właśnie tych wszystkich muzyków i to mnie cieszy też, że ten film troszeczkę stał się portretem generacji, pewnego też pokolenia ludzi, których znam i to jest też duży komplement dla mnie, że ludzie mówią, słuchaj, to jest film o nas, o punkowych, jazzowych muzykach, to punk to jest akurat tylko takim rodzajem wehikułu, to chodzi w ogóle o muzyków alternatywnych. Да, филмът е доста, мога да кажа, анархистичен и показва точно как изглежда едно турне на една банда, в което бандата се чувства като едно бездомно племе, като един таксиджи, на който не се знае дали ще му плати, защото никой не ни плаща да ходим на турнета. И се отнася точно за една такава генерация, с която сега съм израсъл и мога да се отъждествя с някакви хора и да кажа, ето това са тия моите приятели точно, с които съм свирил и с които хора на турнета. Така, отново показвам тук. Това е Марчин, който във филма също свири на китара. Тимон го няма тук, той сигурно снима в момента. Тимон е и сценарист, освен това, на филма. Иначе филма е на Жегош Янковски, който не е тук в София в момента, но пък имаме двама представители. Това е
Чеслав Скандал. Скандал. Това е менеджерът. Какво можем да кажем за менеджерите по принцип? Co mogli się powiedzieć o menedżerów, jak w ogóle? To jest oczywiście zabieg celowy i komiczny, żeby zestawić zespół Trajectory z menedżerem z innego świata. W istocie rzeczy Grzesiek Halama to jest gwiazda kabaretu polskiego. W Polsce kabaret ma status wysoki bardzo. Grzesiek jest facetem z telewizji, który też chciał coś udowodnić, bo nie jest prawdziwym, nie jest zawodowym aktorem, prawdziwie śpiewa. Ale to nie jest tak, że nasi menedżerowie są tacy straszni, bo raczej chodzi mi po prostu o uzyskanie efektu komicznego. Bardziej straszny jest ten show biznes. Да, искахме да постигнем комичен ефект, като вземем този менеджер, който всъщност се казва Грегор Халама и е актьор. Той участва в телевизията в различни предавания и човек на изкуството като цяло. Това, което искахме да покажем, когато го взехме за тази роля, беше, че менеджери всъщност не са страшни. Искахме в такава по-смешна светлина да представим менеджерите. А всъщност той започва като бирник, като съдия изпълнител, събирач на дългове и стига до менеджер. Това също е един интересен момент в така, за връзката на историята. А вие имате една песен за менеджерите. Може би да я чуем. Zespół nie zaistniał bez Menago. Nawet Adolf Hitler skończyłby jak dziad, gdyby nie pojawił się człowieczek z wąsem, który myślał racjonalnie tak jak ja. Żaden by się nie wspiął na muzyczny Olimp, stąsi czy pistolsi wręcz nie mieli szans, gdyby nie pojawił się człowieczek z klopsem, który wiedział, jak przerobić drzew na hajs. Menago, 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 Menago. Тая песен може да я чуете до вечера във филма от 20.45 в Г8 на Гладстон 8, културен център Г8, където тече също програмата на София Филмфест. Кратък превод на текста от Милан. Съжалявам, че слушателите повечето не разбират полски. Страхотен е текста. Пее как за... Просто нищо не може да присъществува без менеджер и дори Адолф Хитлер е имал менеджер в себе си. Да, и всичките ползи, които се появяват от тази личност. Само да кажа, че са преведени всичките текстове там по време на филма. Има субтитри, така че всичките песни може да ги слушате и да знаете за какво се разказва в тях. С Тимон и Марчин нещо друго искам да си поговорим. Всъщност филма е до някъде и мюзикъл. Той започва с бащата на образа на Тимон, който го е отгледал и така нататък. Тоест, това не е само пънк филм, това е един много голям пъзъл от различни музикални пластове. То не е търкофилм. Той е строх теж филм музичен, който отвираше с Тимоним як джетско, як... и опроч того, же с фильм для панку, панк музыки, то есть теж трохи такий комплексний фильм. Так, то есть, направде, фильм трохи герметичний для музиків альтернативних, о їх біді codziennej, але теж універсальний є то фільм о компромісі, właściwie о тим, na ile może pozwolić sobie, żeby Babilon zabrał nam wszystko, pieniądze, energię, czas i pozbawił nas po prostu tego, co jest najważniejsze, pasji. Więc ja myślę, że ten film dla tych ludzi, którzy nie rozumieją specyfiki sceny punk czy sceny alternatywnej, to jest też coś zrozumiałego. Jest to, tak powiedziałem, no, film o wyborze trochę trudniejszej ścieżki nad łatwe skróciki.
Да, този филм е херметичен. Той показва бедите на музикантите, показва компромисите, които те трябва да направят. Като един Вавилон, който ни е взел абсолютно всичко, но не и страстта. И всъщност тази страст ни води напред, обяснява за тази страст. И този филм е насочен към хората, които не разбират и не са навътре с пънк музиката. Иска да обясни какво точно се случва на тази сцена. Мисля, че много подобни неща стават и тук, и в бивша Югославия. Предполагам, че и в Англия и на други места. Много хора, които са били истински, които са били пънк, постпънк или каквото и да било, в момента са част от индустрията, от шоу-бизнеса. Мисля, че то не е стърко в Польсе, че то Джей Альбо на Всходжие. То ще Джей в Шенджа, че люди, които били панки, а в певни момент, че застали ченш, че за шоу-бизнесу, за реалите формата и така. То е трохи болезне, але wydaje нам się, że може в Америце jest taki duży маргинес публичности альтернативной, że można żyć z grania alternatywnego. Może też w Anglii, bo Anglia należy do tego dużego oceanu, akwenu, który tłumaczy się na wszystkie języki świata. Przez język angielski. Z kolei na przykład mam wrażenie, że Polska, zarówno jak i Bułgaria, są kraje, które niby są w Europie, a nie są. No bo bardzo boleję na tym, że nie znam waszej muzyki. Teraz poznaję dzięki wizycie na festiwalu. Ale po 25 latach od czasów transformacji Polski wypadałoby, żeby i Bułgaria, i Polska, i Serbia znały swoje muzyki i żeby ta nasza muzyka była częścią europejskiej spuścizny, kultury europejskiej. Да, много е болезнено това нещо, че се случва, но мисля, че все пак, както в полската, така и в българската музика и в сръбската, примерно, съществуват такива музиканти, които се остават със страстта и те не се дават на шоу-бизнеса, не искат да са вътре в него. И като държави, които са почти в Европа, трябва да правим повече, да популяризираме тия банди, които са наистина останали истински, за да можем да разбираме по-добре културата. Аз много съжалявам, че българската музика ми е почти непозната, както и сръбската. Но това трябва да правим ние. Związku z czym wielu artystów, myślę, że w Bułgarii i w Polsce bardzo dobrych idzie na łatwiznę i robi pop, niestety, bo nie może przeżyć. С което следва, че много от артистите, които не са познати из Европа, почват да правят поп, защото това е по-познато и така. Ама вие сте почнали. Мене, но сме Робин Худами. Не знам чему, але ми зажило се 7 раза отмовить в дужем конкурсе, в тим, в дужем, як се назива то? Reality show. Reality show, 7 раза. Powinien mieć 7 odznak. Odmawiałem Voice of Poland, Idol, w Must Be The Music. Mówiłem, nie, jestem wariatem, jestem idiotą. Powinienem to przyjąć i kupić dom. Ale ja się uparłem, że będę Robin Hoodem. No cóż, ale mam nadzieję, że ta postawa może jakoś kogoś zainspiruje. Do tego, że robić sztukę. Но ние не сме такива, даже аз лично съм отказвал на 7 реалити шоута, може да си купя къща и това може би ми прави лут или идиот, но наистина отказах участие в това и се надявам това да вдъхнови някого, просто да бъде истински, да продължа да бъде истински. Завше мувя себе так, Джо Страмер и Джон Ленон би не взели те работи, więc я теж не мога. Винаги съм казвал, че Джо Страмер и Джон Ленон няма да го, не биха го направили, затова и аз не го правя. Поклон за което. Още един много истински човек, който е във филма. Може би да разкажем за него. Във филма се казва Стан Годейко и има много важна роля. Няма да казваме каква. Роберт Брилевски. Той е постач легенда, членък зеспов Кризис, Бригада Кризис, Израел и армия. Роберт в тим филме гра трохе себе, трохе постач фиксийно. Теж, жеби було смешно и трошечко го там якось взгачуємо о таке комичне якісь такі пригоди, які ще не здажили. Роберт Брилевський не поїхав до Станів, до США, у США не поїхав на еміграцію. Роберт є легендою панка. При оказі теж хотів щось повідомити важного і мисля, що ten film też bardzo przez to się wzbogacił, że jest ta taka warstwa dokumentalna, prawdziwa. Ten zresztą film nie wiadomo kiedy przechodzi w dokument. To jest trochę musical, trochę dokument, trochę paradokument, to tak celowo jest pomieszane. Da, to jest Robert Belewski, който jest istniska punk legenda polska. И е участвал в бандите Кризис, Бригада Кризис, Армия, Израел. Макар че героя му е малко измислен герой, той не играе себе си съвсем в филма,
Искахме да покажем, че той е част от тия хора, които не са емигрирали, и те са останали и са се борили за тая сцена в Полша. И с това искаме да покажем, както и с неговия лик, искаме да покажем, че филмът, освен мюзикъл, също претендира за документалност, понеже влагаме истински неща, които са се случвали, ги влагаме в филма. Има и кадри от 80-та година, когато той е младо момче с истинската му група в случая. Нали, това го казвам на слушателите. Какво ще чуем сега като музика? Last question. Какво слушаме в момента, нали? Да, песенка. Песенка. Мисля, че як уж било. Мюзикал панк-рок, да те разкрови говна. Ага, окей. It's a song called Kings of Wiener. It's a little bit of a funny song about a band called, real band called Combi. Which had a great song called Kings of Life, but we changed it to Kings of Shit, we changed the melody, so they won't get the royalties either. Królowie gówna mówią nam, królowie gówna on i ja, królowie gówna, co z nas zostanie pewnie nic. Nie nagraliśmy dobrych płyt. Całe życie grał żenujący chłam, showbizowi lachę ciągnąc tu i tam. Wciąż na topie, wciąż wśród najjaśniejszych gwiazd, przetrwańcy popu on i ja. Emerytury poczuliśmy słodki smak, dup naszych dziury już nie będą biegły tak. Tantiemy z Zajksu będą kapać kap i kap. Mistrzowie dryfu, on i ja. Oh, oh. Królowie gówna mówią nam. Królowie gówna. Królowie gówna, on i ja. Królowie gówna. Co z nas zostanie, pewnie nic. Nie nagraliśmy dobrych płyt. Резюме? Мисля, че слушателите разбраха за по-голямата част от това, което се пееше в песента. Но общо взето е за това, че какво ще остане от нас, защото не записахме добър албум и вече сме пенсионери. И какво ще остане след нас? Цял живот дрънкахме на китарите. Yeah, lyrics, остават едни неща. Да. Lyrics has, I mean, the chorus is king of shit, the king of shit they telling us, king of shit it's you and I. What will remain of our music? Nothing. Our records are a pile of shit. So. Така се оказва. Добре. Три въпроса преди да тръгнем към кината лека по лека. Филмът е заснет по интересен начин. Има кадри, които изглеждат като документални. Има истински документални кадри с генерал Ярузелски. Има кадри от мобилни телефони. Три питания. Първо питание е то, че фирмия с награна е бързо, бързо чекава. Бо са уянча за комурки, са таки уянча кавалки, таки кадри с генералем Ярузелским. Co możecie powiedzieć dalej o sposobie nagrania filmu? Od początku film miał być crossoverem, świadomym crossoverem pomiędzy dwoma gatunkami, musicalem a mockumentary. Jak wiadomo, mockumentary to te wszystkie filmy, począwszy od This is Spinal Tap, Leningrad Cowboys Go America, znamy ten genre, ten gatunek, ale ten film miał być trochę głębszy. Chodziło nam o to, żeby też przy okazji zawierał takie właśnie dokumentalne fragmenty, które są no, które nadają poważniejszy ton. Да, нашия филм като жанр го определяме като музикално мокюментари. Мокюментарито е познато като такова, което е документално, но всъщност подигравателно така, жанр. И всъщност нашия филм искахме да вкараме тия документални фрагменти, тия кадри, за да покажем, че освен
тези два жанра той претендира и за малко по-дълбоко вникване и разбиране. Тоест не е само нещо повърхностно и весело. И тук цитирахме Ленинград Каубойс на Калорис Маки като добър пример. Калорис Маки, да. А здъйнча айфонове са с тон, че наш ментор Войтек Смажовски, то таки полски зеленка, był opiekunem filmu i namawiał nas na to, żeby film był bardziej brudny. My korzystaliśmy z pomocy jego operatora, Tomka Madejskiego, więc ten film ma dwa oblicza i zawodowe, takie profesjonalne, takie estetyczne, a Smażowski jako nasz opiekun mówi, panowie, ostrzej, brudniej, punkowo bardziej, stąd te takie punkowe sceny. On sam nas namawiał do tego, żeby było bardziej grubo, ostro. Sceny sami kręciliśmy, punkowe, także tak. Telefoniczne są kręcone przez nas. Всъщност телефонните кадри са наши и ние ги правихме. И нашия ментор Войтек Смажовски ни каза, че окей, нали, вие снимате филм, обаче все пак това е филм за пънка. Направете го по-грозен, така, по-истински, по-суров, по-твърд. Та затова решихме да включим тези кадри от телефон. Добре, и понеже като си говорихме днес с Тимон, си спомням, че ти каза, че ще има и други такива филми. Че това е два първия. Jest taki pomysł, drugi film, jest taki pomysł, żeby zrobić PG2, polski Wina 2, za 3 lata, jak troszeczkę ochłoniemy, bo teraz mamy pomysł, żeby zrobić film o Krzysztofie Klęczonie, to jest taka postać zespołu Czerwonej Gitarii czy Korony, też takiego pięknego losera, Beautiful Loser. To jest taki prequel do polskiego gówna. To też historia mutownika, któremu no, nie udaje się granie rock'n'rolla. Znaczy też rock'n'rolla w sytuacji, kiedy panowały czasy komunistyczne. Da, i mamy taka idea za drugi film. Iskamy da naprawimy Polskę Wojna 2, което trzeba da jest след 3 godziny. Но преди това мислим да направим film за Krzysztof Klęczon, който е фронтмен на Червени гитари, Червона гитари на полски се казва, бандата доста известна. И пак показва гледната точка на един рок-н-рол музикант, който е против комунизма, против правилата, които са били налагани тогава. Добре, като финален въпрос, понеже знаем, на много хубав фестивал сте тук в момента, в много хубаво предаване сте попаднали, времето се оправи преди ден и половина, така че всичко е много хубаво. Кое ви направи отрицателно впечатление тук в София? Все пак за пънк си говорим. Да, понимаш, погода е файна, всичко е файна, студио е файна. Цо ви рожило вам тутай в България? Цо не подобало више? Слушай. Бойте, че пънкове музиканче. Цо ж муша више не подобало. Повем, като постати не запрошал венцей. Девчина ще не ми не интересува запълня. Девойките, примерно, не ми харесват изобщо. Жените българските са доста зле. Пожонна, за пожонна девчина. Ти не си попаднал на правилните. Але то е типове для нашого зеспола, бо наш зеспол то е интелигенция типова, интелигентський зеспол. Завше е так, що приходзав бродаче і пєкне дівчини. Дівчини мовіл, сорі, кохам ще, але то е мій хлопак бродач, так що просто пій з ним до рана. І потім сидимо з бродачами, п'ємо до рана, дівчини утікають. Да, защото ние сме все пак интелигентен състав, макар да свирим пънк. И се случва много често при нас така, че идва някаква девойка и казва, виж, това е мой приятел Ери кой си, аз се заминавам и ние също с приятели седим и пием до сутринта, а девойките се заминават. Да, това е много тъжно. За дужа мозгу, за дужа too much brains. Да, да, да. No groupies. Да, следващия път ще има, когато дойдете с групата, може би, или с втората част на филма. Значи трябва да говорим с София Филмфест, когато излезе полски Война 2, да има и транзистори на живо, защо не? Настъпне го разокей по идея, че е то бендо от таки девчини. Добре. Да, да, трябва. Не вим, че сема, але окей. Аз ще отида сега до офиса и ми ще говоря с тях. We are not sure we want them, because we don't know what to do with them. But we can talk. Да. Добре, финал на пьеса. Пьеса, добре. Будлен для псов. It's Brothel for Dogs. Будлен для псов. Бульдер для псов. Єстеш ту знов. Ау. Не треба сув. Не треба сув. Місу як ту. Ау. Будли і рад легу в мост, не кінчику
szedł ci w udziale los. Z psem się jednać całą noc. Szczekasz przez sen. Szczekasz przez sen. Znów wstaje dzień. Тази пиеса е някъде на края на филма. А до началото на филма имате точно 3 часа без 10 минути, нали така? 20:45 в рамките на 19-я София Филм Фест в културен център Г8 на Гладстон 8. Това бяха Тиман Тимански, Марчин Галонска, Милан Миланов превод, екип на Бинар, Азат Агасян, Йосиф Кокончев, Иван Иванов, който сега трябва да го монтира този клип и да го качи в YouTube. Благодарим още на Джело Биафра, на Joy Division, на Баба и Дядо и така нататък. Аз се казвам Джон Пил. Довиждане до вечера. Обявявам. Радио Бинар.